Точно преди 3 месеца след жестокото убийство на 23-годишната студентка Вероника Здравкова в Велико Търново все още няма внесен обвинителен акт. Студентката беше убита на 28 февруари в района на ЖП гарата в града, а задържан за убийството и е 40-годишен рецидивист. Всеки ден очаква телефон да звъни или тя да се появи. 3 месеца по-късно родителите на Вероника не спират да мислят за дъщеря си, докато чакат справедливост и началото на съдебния процес. Непрекъснато само мисля за нея. Как съм могъл да я спася? Какво съм могъл да направя? Родителите на Вероника не се съмняват във вината на задържания за убийството Илиян Здравков. Тя си искам смъртна присъда. Но знам, че няма да стане, защото го няма това нещо в закона. До животна присъда. Никой да не излиза от там. Защото трябва да отиде там, където е пратил моето дете. След организираните в цялата страна протести, до момента са събрани над 3000 подписа с искане за най-тежко наказание. Но не искам тази подкрепа да остане само момент. Искам да остане и за напред. С цел, за да не се забрави Вероника. 3 месеца по-късно тази пътека продължава да бъде най-прекия маршрут от ЖП гарата до центъра на града. За разлика от трагичния 28 февруари, обаче днес тук има поставено осветление, охрана и монтирано видеонаблюдение. За мен не е удовлетворение. Дано само не се случва на други деца същото. За новините на Нова от Велико Търново, Юлиана Цанева.